Язовир Доспат е едно от най-живописните и вдъхновяващи места в България. Разположен високо в сърцето на западните Родопи, съчетава спокойствие, чист въздух и невероятни природни гледки. Независимо дали търсите романтично бягство, приключение сред природата или просто място за отмора, язовир Доспат е идеалната дестинация. Язовирът се простира в южната част на страната, в близост до град Доспат, като водите му се разливат на границата между областите Смолян и Благоевград. Той е разположен на около 1200 метра надморска височина, което му придава свеж, планински климат и кристално чист въздух. Има площ около 22 квадратни километра и е с дължина над 19 километра. Тези внушителни размери правят язовир Доспат един от най-големите язовири в България. Изграждането на язовира започва през 60-те години на миналия век, като част от мащабната каскада Доспат ВЧ проект за производство на водно-електрическа енергия. Днес язовирът изпълнява няколко важни функции. Осигурява вода за електроенергия, поддържа рибарството и аквакултурите и се е превърнал в туристически рай за хиляди посетители годишно. Около язовир Доспат се простират гъсти смърчови и борови гори, пъстри поляни и меко вълнообразни хълмове, типичният пейзаж на Родопите. Лятото е прохладно и приятно, а зимата снежна и приказна. Това прави района подходящ за туризъм през цялата година. В последните години язовирът се превърна в едно от най-популярните места за еко и планински туризъм в България. Някои от най-предпочитаните занимания са риболов, разходки по вода, къмпинг и почивка. Крайбрежието на язовира е осеяно с къмпинги, бунгала и къщи за гости. Планинските пътеки около язовира са идеални за туристически преходи, велоалеи и пикници. Особено красиви са местностите по пътя от Сърница до Доспат, откъдето се откриват панорамни гледки към синьото езеро и зелените склонове. Посещението на язовир Доспат не е пълно без да опитате автентичните родопски ястия качамак, пататник, клин и други. Местните жители посрещат гостите с топлина и обичайната за Родопите усмивка. Районът е дом на богато биоразнообразие, включително редки видове птици и горски животни. От брега му се открива панорама, която често се сравнява с Алпийски езера. Язовир Доспат е място, което не просто се посещава, то се преживява. Тук времето тече по-бавно, въздухът е по-чист, а водата отразява небето като огледало. Независимо дали търсите приключение, релакс или вдъхновение, язовир Доспат ще ви подари усещане за свобода и хармония с природата.